Номер 17. Фосили на пластмасови бутилки. Оставаме на тема фосили. Сензационни археологически находки от преди няколко години доказаха, че пластмасовите бутилки съвсем не са продукт на нашата цивилизация. На Варненски плаж бяха открити фосилни отпечатъци, които напълно съвпадат с съвременните пластмасови бутилки. Малко вероятно е въпросната древна цивилизация да е ползвала същите стандарти като нашите, затова по всяка вероятност става въпрос за паралелна проекция на нашия свят във времето. След по-задълбочени изследвания на учените, тази теза се опроверга. Оказа се, че феноменът се дължи на стичащата се по скалите вода с високо съдържание на варовик. Така едва след няколко години върху изхвърлените на плажа бутилки се натрупват техни варовикови отливки. Жокер. Плажът се намира след трета буна и след предшестващите я четвърта, пета, шеста и седма прототипи на буните и които несправедливо заемат следващите номера.